Ай, проба на 236. Вие слушате една продукция на Jabo Entertainment. Ти каза газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах бас. Бас до тука, мадафака, от колоните си чува килата, мадафака, и казах газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах бас. Бас до тука, мадафака, от колоните си чува килата, мадафака. В клуба е пълно с прилагателни жени, усмихнати, много привлекателни. На паркинга бъдете внимателни, изложба на двигатели, колите състезателни. Пичета навигатори, 6 и 2 вибратори, плачат клитори в салон от алигатори. Пушим и летим като авиатори, гледани от лампа, хипнотизатори. Ходим и да палим и ароматизатори. Споко, ще бъде жестоко, свикнал съм на широко. Ами лъвуйте коко, роко и на Версаче барока. Фото на флекса, това е моята стока, bitch please. По фейса имаш G's, сутът не искам кис. What the fuck is this, out of peace? И четата от тука, бях ги припукал капкейкърската халупа. Съчетаща тупа между двата бута, като кой, като батискута. Жени невръстни, наоколо връсно, пари за свеки искат, отвътре гледам мръсно. В клуба пак съм свил, в клуба пак съм пил, пичета на пилон въртят кат пиленца на гръл, и казах газ. Газ до тука, мадафака, докато паднат колелата на колата, мадафака, и казах бас. Бас до тука, мадафака, от колоните си чува килата, мадафака. Ай, проба на 236. Вие слушате една продукция на Jabo Entertainment.